Едно от най-важните неща, за да направиш пухкав и вкусен омлет или всяка вид яйца, е да ги извадиш от тигана преди да са готови сготвени. Не съм сигурен, че е така, защото като са по-стегнати яйцата, мен ми е по-приятно. Стават по-хрупкави, така като ги оставиш малко на тигана. Това е метафора. Да започнеш преди да си готов. Мисълта ми е, че като ги извадиш, преди да са сготвени напълно в тигана, те се дозготвят от... Като спреш котлона, те се дозготвят в, от температурата, разбираш? Още малко се дозготвят. Ами зависи, ако ги сложиш направо в чинията, без да ги изчакаш да, на тигана... Да, пак се дозготвят. Пак? Да. Става перфектния омлет. Така че понякога ни се струва, че нещата още не са готови, но всъщност, ако скочим, трябва да скочим, преди да сме напълно готови. Това е метафора, брат. Да, бе, разбрах. Просто преди да го започнеш, това беше много смешно и мен още ме държи от предната шега. Нищо, няма да го качваме. Чакай малко да ми така. Добре. Че докато чунеш, да. Аз да кажа здравейте и добре дошли на всички в подкаст Креативен живот. Тук сме с Роби. Здравейте и от мен, аз съм Роби и много се радвам, че съм на гости на Христо. За трети път. За трети път. Даже ако дали не е четвърти, не, трети път е. Това Роби е тук за трети път, защото някои от вас вече знаят. Това е една от най-любимите рубрики на редовните слушатели. Случайен превоз се казва, посветена на всички тия автобуси, които пътуват из страната ни с табели случайен превоз, сякаш случайно отиват някъде. Но то не е случайно, те имат цел, имат посока, имат път. Така да. Сме ние тук също. Това не е интервю, вече може и интервю да бъде, но това е един разговор, в който ние имаме посока и по пътя каквото стане. Да кажем и на зрителите, че това е 50-ят епизод на подкаста, юбилейния епизод на подкаста на Христо, който днес също ще бъде половин гост, не само хост. Аз ще му задавам въпроси също. Ти се вдъхновил добре. Така като твоя юбилеен епизод, аз ще бъда гост-водещ. Това не съм го. Това също съм го мислил да го направя, да имам гост-водещ някой път. Така че окей, днес ще имаме. Това ще е яко. Аз в принцип си говоря, брат. В принцип си говоря и този подкаст ме научи, нали, да не окупирам стаята, да не окупирам вниманието, да изслушам хората, но да, нека този път може би пък да е интересно на някой, но бях забравил, брат, че всъщност аз те поканих заради юбилея. Това е 50-ият епизод. И съм те поканил, Робка, и скъпи приятели, поканил съм Роби, сега ще ви кажа на вас защо. Роби беше втория гост на подкаста. Помогна ми да запиша първия епизод на подкаста. Кога беше първи епизод? С Силвия ли? Да, качен е на 14 февруари 2021. Е качен малко, няколко дни преди това го снимахме. 2 години и нещо. В студио за красота. С Силвия Крумова. Роби ме записа с неговите микрофони, с неговите не рекордър, май бях взял от някъде другаде. И втората камера е твоята втора камера, защото аз тогава нямах още втора камера. И Робката записваше и звука, и видеото. И се получи много високо качество. Тогава получих много комплименти за цветове и прочее, но това е заради Канон, нали? Та, исках да кажа, втория гост помогна ми първия. После, епизодите до към 15-ти някъде епизод, или може би и повече, не съм сигурен, ги записвах в твоето студио, което е тук съседната стая. Малко издаваме къде сме, но няма значение. Та, ти си буквално, нали, след мен си най-важният човек за случването на този подкаст. Не бях се замислял за това. Братле, ти си ми помогнал зверски много и затова празнувам 50-тия юбилей с теб. О, яко. А пък стотния, понеже си го помислих за стотния, но стотния имам друга идея за него. Като стигна до него, всички ще разберат каква е тази идея. Няма да ти се разсърдя, ако не е с мен. Да. Няма проблем. Не, ти пак се участваш по някакъв начин. Аз ще дойда в публиката, с едно уиски ще седа отзад. Да. Малко издаде изненадата, какво мисля. ще си го пусна където и да е. Но да, аз ще бъда там и ще гледам дали това ще бъде някъде офлайн или онлайн, няма значение, аз ще бъда там. Да, планът е стотния юбилейен епизод да бъде наживо записан с хора.
Това ми дойде преди много време като идея. Казвам го, защото знам, че ще го направя. Ако съм жив, няма какво да ме спре, така че очаквайте, скъпи приятели. И хора, които слушате редовно, много ви благодаря. Днес имаме тема, по принцип. И темата е всичко е в главата ти. Всичко е в главата тема. Ти. Тя е провокирана от нашия разговор вчера. Тъй като, между другото, едни от любимите ми моменти от деня, то не от деня, ами от процеса, е когато случайно се нацелим с тебе и примерно ти имаш някаква дупка между записи, аз тук понякога записвам, понякога просто работя, понякога не идвам с седмици. И е тук на тия канапета или в твоето студио направим една сесия креативна. И винаги след тия сесии аз се чувствам много по-добре в живота си. Между другото и аз съм си го мислил това, защото в моето студио конкретно няма много дневна светлина. Всичко е изкуствено от гледна точка на светлина. Също така не се социализирам достатъчно, не се срещам с хора, аз си работя сам. И много често прекарвам деня си сам в затворено помещение с изкуствена светлина и осъзнавам понякога колко ми липсва работата в офис точно заради това. Само заради самото социализиране с хора. Да. Някак си вибрацията е такава, че винаги има с кой да си кажеш нещо. Затова и са толкова яки коуъркинг пространствата. Да. Дето ходиш и работиш с някакви хора, които не са в твоята сфера. Да. Но при мен конкретно това не може да се случи, защото аз трябва да имам компютър, хубави колони, акустирано, добре акустично третирано помещение и трябва да съм сам. Да. И както каза ти, когато се появи някаква малка почивка, в която да изляза навън на слънце или да срещна някой приятел, после се чувствам толкова зареден и осъзнавам, че хората ме зареждат. Много. И да се върнем на темата, че всичко е в главата ти. Да. Че ти, дори като си сам в помещението, може психологически сам да си мислиш, че нещо не е наред. Да почнеш да се депресираш, да получаваш някакви... да има някакви тригъри. Не знам как е на български тая дума. Знам, че те хейтят за... понякога за чуждиците. Но тригъри са неща, които като ти се случват и почваш да се чувстваш по някакъв начин. Аз, например, забелязвам за себе си някакви такива тригъри и ги отбягвам. И знам, че липсата на дневна светлина и липсата на социализация ме карат да се чувствам по-зле. Отивам леко към депресивни, негативни мисли. Да. Докато като съм на слънце, сред хора, някакси не мисля за проблемите толкова много, разсейвам се и се оставям на хармонията на природата. Много интересно. И всъщност се чудех дали ако всичко е в главата ти, си способен да достигнеш до такава хармония и когато си сам в затворено помещение с изкуствена светлина. Ти какво мислиш? Малко ти си спаднал в някаква много сериозна екзистенциална дилема, такова, в смисъл много философски. Ами то не, просто ми става интересно, не че... Ами то така става, брат, просто става интересно. Аз постоянно го правя това и той епизод, че е философски и те повечето ми епизоди са такива. Въпреки че аз не съм някакъв много голям интелект или капацитет. Абе, айде не си. Но това е много интересен въпрос. От една страна ми идва да кажа да, защото съзнанието ти може всичко на практика. Самонагласата е велико нещо. Но от друга страна защо трябва да го правиш и всъщност ти имаш нужда от слънцето, както ти каза, и от хората. Аз имам зверска нужда от слънцето, от хората. Толкова колкото имам нужда и да съм сам на тъмно. Защото тук е тъмно, стената нарочно е черна, има прозорец и врата, но те са с черни штори, тя едната май се вижда, за да може, като се снимам, да не се влияе от метеорологичните условия. И... Да бе, ама ти не снимаш цял ден, 10 часа. Не, аз се отварям вратата често, но в смисъл такъв, мисълта ми е, че имам нужда да дойда тук сам на тъмно, и това ме кара да се чувствам добре и за да мога да се фокусирам понякога
върху дълбока работа. Тук се фокусирам върху две неща аз лично. Едното е да монтирам видеа за клиенти, които изискват много висока концентрация. Нали, последно два дена прекарах тук почти плътни за едно малко документално видеоце, което направих. И другото е да се самоанализирам, самонаблюдавам, да говоря с себе си, да записвам. Това също е някаква форма на deep work. Но толкова много, колкото имам нужда да правя това, дори повече имам нужда да съм сред хора и навън. Затова мога да си позволя лукса да... Ти знаеш, тук има едно кафе, дето понякога засичаме и там случайно. Да. Понякога ходя там с лаптопа и си бачкам. И понякога даже се разбирам с някой познат някъде да бачкаме. Или просто е тук излизам 15 минути в парка сам. Което... То е много интересно, защото си сам сред хора. Но... Да. Но да се върнем на твоите размишления, дали всичко е в главата ти и можеш да... Дай да почнем. Ти какво би казал? Ти до какъв извод си стигнал? Аз се опитвам последните дни да пренастроя мислите си така, че дори когато съм в затворено пространство с изкуствена светлина, да се чувствам сякаш съм навън сред хората. Това е интересно. Не знам доколко се получава, нито съм аз човека, който да каже на хората правете го и вие, защото е много яко. Но понякога се получава, понякога не. Ние не казваме нищо на хората, да брат, ние се говорим какво правим, ние какво се кефим. Да, но забелязвам наистина, че... Опа. Наистина, не знам дали е същата тема, но... Може би, ако успееш да пренастроиш мислите си в каквато и ситуация да се намираш, можеш да се почувстваш по-добре. Аз направих следния експеримент преди 2 дни. Събудих се в много гадно настроение. Дойдох тук в студиото. Продължавах да бъда в гадно настроение. И аз имам такава една рутина, в която всяка сутрин си пиша по 1-2 страници в дневника. Преди изливах абсолютно всичко негативно, което имах в себе си на листа. Да. И си мислех, че се чувствам по-добре. Мина някакъв период и реших да почна да пиша само позитивни неща от сорта на благодарен съм за еди кое си. Да. Искам да стана еди какъв си. Някакви affirmations, такива по-позитивни неща и наистина се чувствах много добре. После мина някакъв период, в който тази рутина ми се развали. И сега отново е период, в който искам да си върна тази рутина и се чудех дали да пиша негативни или позитивни неща, или дали да пиша една страница негативни, една страница позитивни. И направих следния експеримент в този ден, в който казах, че ми е гадно. Дойдох в студиото и си казах, ще напиша една страница негативни неща и просто ще видя как се чувствам. Да. После ще напиша една страница позитивни неща и ще видя как се чувствам. Okay. Написах негативните неща и се чувствах по същия начин. Mm-hmm. Нищо не се беше променило. Супер много се насилих човек да пише позитивно. Изобщо не ми се пише позитивно. Обаче, пишейки вече към средата на страницата, усещам някакъв прилив на енергия, на готини мисли в главата ми. Мисля, аз си мисля какво позитивно да пиша и те идват някакви нови позитивни мисли. И изписвайки страницата, на края на страницата се чувствах супер яко, брат. Да. Мен не ми се беше случвало толкова директно да усетя промяната от тия неща. Просто каквито мисли наливаш в ума си, така да почнеш да се чувстваш. И тогава го усетих и след това надявам се да задържа тая рутина за по-дълго. Но искам така да пиша позитивно. Знам, че реалистично няма как всеки ден да си позитивен. Не. Не е възможно. Когато ти е гадно, може би трябва ти е гадно малко. Обаче някакси да се връщаш към позитивното, знаеки, че можеш да си промениш сам мислите, че всичко е в главата ти и просто ти избираш как да си мислиш. Просто ти избираш. Което е трудно понякога и... Едно нещо, което витае в пространството и съм чувал много пъти е да не слушаш винаги всичко, което си мислиш. Не винаги да вярваш на себе си. Mm. Защото ти понякога си най-големия критик.
Определено е така. Ти си човек, който се е хванал в лупа на негативното. М. На негодованието. Особено според... А защо е така според теб? Защото ако ти трябва да помогнеш на някой друг със съвет, му помагаш много по-лесно, отколкото би помогнал на себе си. Много по-лесно, да, но... не знам психически какъв е феномена. Но ти че... на мен ще ми... Извинявай, че те прекъсвам, да. Ще ми кажеш... Братле, нищо, сгрешил си, голяма работа, аре стига да си го мислил толкова. Обаче ти ако сгрешиш, ще си кажеш на себе си по същия начин. Това е много добър въпрос. И според моят отговор е два аспекта има. Единият е, че ако е приятел на теб, всъщност ти пука за този приятел. И на теб наистина ти пука за него и ти знаеш, че това не е big deal, не е дошъл края на света. Да. И това, че, например, примерно си е забрал текста на сцената. Mm. Или звукът му се е развалил, защото не си е направил дабл чек на подкаст. Или whatever. Знаеш, че не е big deal. Обаче, когато става въпрос за теб самия, ти нямаш състрадание към себе си. В повечето случаи. Нямаш разбирателство, състрадание, любов към себе си, същата, която даваш на твоя приятел. Защо не даваш на себе си състрадание, даваш на твоя приятел? Ти трябва да дадеш на себе си, ти си сам приятел. Имай състрадание към себе си, грешки се случват. И всъщност се критикуваш. Това е едното нещо, което мисля, че засяга тая тема, която ти засегна. А другото за негативизма, нали, защо отиваме към песимистичните мисли? Нали, те не са, няма как да сме винаги оптимисти, няма как да сме винаги в добро настроение. Нали? Ние сме хора, негативни неща ни се случват, лоши неща ни се случват, света е несправедлив, има лоши хора и няма някога как. Сърбаме по парата или духаме супата или whatever. Няма как да сме 100%. Нали? Тия деца фалшиво доброжелатели и фалшиво постоянно са оптимистични на стероиди. Нали? Това е вече отива към изкуствено и някакво неадекватно. Обаче, исторически погледнато, някъде бях слушал и чел, не знам къде пак, мисля, че на много места, еволюцията ни е помогнала да оцеляваме, като сме песимисти. Ако си един човек преди много години назад, стотици или хиляди, чуваш шума в храста. 10 от 9 пъти шума в храста е от заек. Ти скачаш, вадиш копието и убива заека. Обаче, десетия път е лъв. Скачаш, обаче лъвът е изяжда. Оптимиста 9 пъти ще яде заек, на 10 ще губи лъва. Песимиста всеки път ще мисли, че е лъв и ще оцелее. Нали, оптимиста може би по-рано ще умре. Защото 1 към 10 не е малко. Нали? И всъщност, за да оцелееш, ти знаеш, че може да е заек, обаче шанса 1 към 10 да е лъв, това е много голям шанс. Това не е на машинките 1 към 1 милиард. Нали? И ти пак да ходиш да пускаш машинки. Та, песимизма дългосрочно, еволюционно ти е помогнал да се съхраниш. Само, че в днешни дни живота е много по-сейф, ние живеем много по-добре. Беден човек сега живее много по-добре от Луи 14, примерно, нали? Който е бил цар. И цар ли е бил на Франция? Не знам каква титла е имал тогава, съм много зле историята, но цар. И това ти помогна да се съхраниш, човече. И за това много често ти идват тия неща. И е много по-лесно да си... Отделно, че както каза Кейси, много по-лесно е да те завладее омраза, отколкото любов и добронамереност. И това е много по-лесно. И е много по-лесно да си кажеш няма да стане и да не стане, отколкото да си кажеш ще стане. Нали? И много пъти да не става всъщност, но един път да стане. И то е точно той един път ти е важен. И затова се чука в главата ти. И то може би трябва да кажем, че тази тема е провокирана от това, че прямо вчера ти споделих, че съм гледал документарите за Арнолд Шварценегер. И ти ми каза, ама аз слушах аудиокнивата на Ръс, този рапър, която се казва всичко в главата ти. Та тия два ресурса ще бъдат посочени. Аудиокнивата има абсолютно безплатно в YouTube. Ръс е един готин рапър. Нали Ръс се произнася? Ръс. Филмиращо е. Ние не сме някакви тука Тони Робинс и или пък не сме Наталия Кобилкина и да ти казваме някакви булшит. Не сме
някакви коучове, дето те взимат парите и ти казват мисли позитивно и манифестирай, нали, и си представяй. Имаше едни две момичета от на кобилки на екипа, дето манифестираха за парички и някакви такива работи, брати се обливаха с едни пачки по тях или нещо такова беше. Няма, аз лично не мисля, че някой от нас мисли това нещо, но всичко е в главата ни. Да, както всяко нещо, и това е достигнало до някакви крайности, които хората злоупотребяват с тях. Но със сигурност го има и другото, че щом толкова успешни хора го натякват постоянно това в подкасти, в интервюта, това за манифестирането, за вярването в себе си. Да. Значи наистина би трябвало да работи. Защо да го казват тия хора? Ето и Арнолд, и Ръс, и колко много успешни хора, сега няма да ги изброяваме, просто това са примери от вчера, които са най-топли. Аз се сетих за една много интересна история от детството ми днес, която е доказателство за това нещо и съм я споделял само на един човек. Кажи я. Нали, говорим за това, Арнолд Шварценегер, най-великият културист в историята на културизма, един от най-известните и добре платени актьори в историята на Холивуд и един от най-обичаните сенатори на Калифорния. Калифорния е щат с 40 милиона жители. Това са 5 Българии. Който е емигрант от Австрия. Всички знаят кой е Арнолд, но нека да натекна тия факти, нали? Той човек е отишъл в Америка без да знае английски. На 18-19 години. При това отишъл в Германия от Австрия. Той казва, че като е бил на още дете, си е визуализирал как излиза на сцената, как печели Мистър Юниверс. Тогава още няма Мистър Олимпия. Как хората скандират името му и е най-добрия бодибилдър. И това му се случва едно към едно. Той си го представя това нещо. Рапъра Ръс, за който ти говориш, казва същото нещо. Той си е писал, слагал си плакати, че е спечелил грамите и някакви такива неща. Ако ще каже, че тия хора са болни фанатици. Но в крайна сметка, те са успели да направят това нещо, защото са повярвали и са били уверени в себе си. Аз друго си мислех, докато гледах филма на Арнолд, дали не е имало още стотици такива момчета като него, които си го представили това? Да. И на тях не им се е сбъднало. Кое ги е спряло? Някой ще каже късмет. Аз мисля, на тия години дете съм, допускам вече, че може да има някаква доза късмет. Или щастливо съвпадение на обстоятелствата. Както, нали, той случайно в залата, където е бил, се е запознал с някой бла-бла-бла. Но както един гост от този подкаст беше казал, нали, късмета е когато подготовката срещне шанса. Това, което е голямата разлика, брате, труда, отдадеността и лишенията, които са дали, и разбира се, някакъв талант, генетична предразположеност, защото не всеки може да стане културист. Да, Арнолд, но ти казвайки това, че той се е трудил и е бил отдаден повече от тях, в този случай би ли имало значение дали той си е представял или не, че е на сцената като дете? Тоест, ако той се е трудил, мен просто ми е интересно дали тия неща наистина работят и са от значение до толкова, че те да смятат, например, че те са 80% от успеха им или са 2-3% от успеха им. Не знам. Слушах едно интервю. Това е много интересно. Много интересно. Но няма как да се измери. Няма как да го измерим. От една страна, примерно Арнолд, приятеля един, Майк Колумбо ли какъв беше. Той Арнолд, като няма, винаги е пренебрегван, защото е малък. Той е сигурно колкото аз съм висок или може и по-малко те е. Винаги е the big guy, дето печели. Нали? Да, да. Въпреки, че като си по-къс, пък мускулите по-лесно да се изцепиш малко повече. Но няма как. За съжаление, няма какво да направим. Нещо друго ще трябва да се избере. Или пък да докаже, че е андердог. Алекс Кормоза е едно интервю. Това здравия? Да. Значи, какво е общо между абсолютно всички хора, които са свръхуспешни? Не е
сутрешната им рутина. Дали с... Има някои, които стават много рано и тренират. Има такива, които спят до обяд и пият кола. И единият, другия е успешен, което значи постигнал огромни резултати в сферата, в която се развива. Личен живот, професионален живот, финансови облаги. Всичко, което може да бъде поискано, нали, по такива параграфи и критерии определен успех. Всички, нали, говорим за много високи постижения, преди всичко и резултати сега. Не говорим да си щастлив това, че имаш часовник за 5 лева. В смисъл такъв, че или за пари въобще. Говорим за високи резултати. Пак натъртвам. Всички имат три неща. Общи, много интересно, брат. Първото е, че си вярват зверски много, че ще постигнат нещата. Толкова много, че те си мислят по някаква до някаква степен, че са богопомазани и че заслужават повече, отколкото нормалният човек. Някакъв такъв свръх его, свръх дори комплекс някакъв, как да кажа, че си много повече от другите, което не е добре по принцип да го мислиш. Нарцистично става в един момент. В същото време притежават комплекс за малоценност. Колкото и да постигат, все няма да е достатъчно. Затова те правят и правят и правят и все не е достатъчно. Разбираш ли? Тоест те мислят, че са повече от другите, но не мислят, че са най-добрата версия на себе си. Точно така. Все не е достатъчно. И двете неща, сигурно някой психолог ще каже, това си е бал майката, много е критично, много е зле това нещо. Нали? Което е пък и странно, защото двете неща се взаимно изключват. Хем мислиш, че и хем имаш импостър синдрома, хем мислиш, че си много добър, хем си мислиш, че не ставаш. И третото нещо, което, защото аз го слушам, това е свикам копеле, аз съм същия. Честно казано, съм го виждал в себе си. Третото, което е ключовото. Готови са години наред да правят неща, без реално да виждат резултат. Готови са просто да правят, да ги мислят за луди, да работят, без да виждат резултат. И което... Да го виждат, т.е. да го виждат само те първо в... Да. Съзнанието си. Да. Много преди всички други да разберат, някой че е възможно. Да, някой им казва, брат, ти си луд, никога не останеш певец. Или ти си луд, много е трудно. Почти е невъзможно. Или да работиш, да се подобряваш по-малко, да изкарваш някакви пари. Нали, то винаги малко по-малко идва. То трябва нещо да го подхранва. Но то е огромния момент. Така е. Години наред. Арнолд, след като излиза от кариерата си на културист, се опитва да влезе в киното, снима там един филм. 5 години нищо. 5 години нищо, ама 5 години са много време, бе, човек. Да, и аз вчера като гледах филма, това казах на Пламе, че тук 5 години изглеждат като един миг, но всъщност колко са 5 години, ти представяш си преди 5 години какво си правил. Сега, аз съм... той е постигнал топа на успеха на културизма. Съответно, понеже идва и от немотия и от война, е бил доста, не знам дали заради това или поради друга причина, но се е усетил да си намери финансов менеджер и така нататък. Правил си е кефа и е харчил, но е инвестирал и той всъщност е вече бил милионер, станал от недвижими имоти. И той е инвестирал паралелно, някакъв бизнес имал. Може би не, той не е просто стоял. Но 5 години не е имал шанс да направи нов филм. Сигурно, не знам, то не се и казва какво точно е правил. Нали, не е умрял от глад, защото ако си притиснат от това, ще трябва нещо да правиш там. Макдоналдс, нещо, не знам. Но хората, които постигат такива големи резултати, са тия, които са склонни да се трудят и да влагат без да виждат резултат дълго време, което е много трудно. Нали? Ако искаш да видиш най-прекия резултат от труда си, вземи една брадва, нацепи дърва, до вечера си щастлив. Но прецизи да правиш нещо абстрактно. А вече повечето професии са абстрактни, въртле. Ти като затвориш компютъра, не можеш да видиш дигиталния маркетинг, дето си правил цял ден, нали? Няма го. Като спреш слушалките, музиката тя няма да се е правил. Може да фанеш китарата, но то пак е... това дето си го снимал видеото, като спреш, няма къде да го гледаш. Нали? Може да принтнеш снимка, ама колкото я принтнеш. И всичко вече става много по-трудно. И това е според това интервю, което е много интересно. И той имаше нещо там, маршмелоу, какво беше с децата, дето им дават бомбонка, знаеш ли? Не. Дето стоят едни деца в една стая, малко по спомен преразказвам, и им дават една бомбонка, и им казват, може да изядеш бомбонката сега, или да изчакаш да се върне и ще дам две бомбонки. И го остават да чака. И те повечето я изяждат и, нали, едва ли не твърдят, че
който изчака, нали, the big deal дете, нали, ще изчака да вземе двете бомбонки. Ще изчакаш, ма вземе две бомбонки. Въпросът е, ти не знаеш колко ще чакаш. Арнот не е знал, че чака 5 години. Той просто е чакал. Е, търпение е ключовото. Другото нещо. Е, това ще я да кажа аз, че търпението е много важно качество за успеха също. Много хора са нетърпеливи, включително и аз понякога. Сигурно и ти. Аз съм много нетърпелив. Но всъщност, като се замислиш, хубавите неща винаги стават бавно и постепенно. Много рядко бързите неща са дългосрочни. И съм сигурен, че всички тия успешни хора, които ти визираш, те имат и това качество, търпението. То ти го каза, нали? Те работят да. С години, не виждайки резултат, вярвайки, че накрая нещата ще се обърнат и всичко това, което, за което те работят, ще се осъществи. Да. Но това означава ли, че ти, ако успееш до такава степен да вярваш в себе си, си склонен да бъдеш търпелив? Не, не значи. И това всъщност е нещо, което прави разликата. И е трудно и днес трябва и да харесваш нещата, които го правиш, да имаш цел, да има и други неща в живота ти, които те подкрепят. Много важно. Нали, рапъра Ръс, който казва аудиокнигата, която слушахме, нали, той убеждава в крайна сметка родителите си да, че трябва да не отиде в колеж, ами да се занимава с музика. И те го подкрепят. Първо, че са италианско семейство, нали, за тях е нормално да в тия години в щатите, нали, ти да живееш с родителите си. Нещо, което в България много хора правят без да работят фанатично по постигане на цел, просто са си пийняци, нали, ако кажи. Но ние не говорим за тия хора, те не слушат този подкаст. Или ако слушате, сега е шанса да се променят. Или да се unsubscribe. Или да се unsubscribe, да напишат тоя ползва чуждици, там, които си искат да пишат сета. Може и за това да говорим. Но нали той има подкрепа от семейството, което е много ключово. Това е много важно, брат. Подкрепа от семейството е нещо, което много рядко човек може да получи, когато иска да прави такова креативно начинание. Арнот е нямал подкрепа от семейството си, но пък в тия години, когато става въпрос за кино, вече има подкрепа на жена си, което е много силно. И така, но... между другото, историята от детството е, че да кажа. Да, ти се разсеял, да кажа. Я разказа. Не, това беше много важно. Това е малко по-друг аспект. Ти тръгна да разказваш историята на Арнот и си викам, чакай, бе, тъй, това ли му това историята? Това не е моето детство. Моето детство малко прилича на това на Арнот, но както и да е. За увереността. В това студио веднъж имаше един много готин български режисьор и рапър Орлин, да. Атила. Той каза, че увереността идва от подготовка. Дали? За да си уверен, трябва да знае. Аз много мислих по въпроса и мисля, че той има правото да разбира се. Не казвам, че изрично той мисли само това, просто реферирам. Но истинската увереност идва, когато нямаш никаква подготовка. Когато си уверен, че можеш без подготовка да не без справиш. Подготовка, за да си някакъв родстър, нали? Трябва да е тъпо да снимиш, че мога да снимаш филм, да си режисьор, без да знаеш ролите в киното, нали? Но да си уверен, че ще се справиш с проблем, който не си срещал досега. Което може да значи, че ще снимаш филм, но да знаеш, че ще ти отнеме време и ще трябва да се научиш. И това е истинска, една друг вид увереност. Защото подготовката ти дава стабилност и сигурност в себе си. Но да си вярваш, че ще се справиш с проблем, който не си срещал, значи да вярваш в себе си наистина. Да вярваш, че можеш. Което не може да те значи, че ти си такъв импостър, даже такъв фалшив. Той, ние с теб по предния епизод си говорихме за импостър синдрома и ефекта на Дънинг-Крюгер, нали? Което е хора, които са егоцентрици, нарцистични натури, нали? Които мислят, че те могат да изсърят лайно и си мислят, че са написали 9 симфония на стероиди. Нали? Не говорим за това. Говорим да се прави с проблем. И как много често това е ключова роля в живота. Аз спомням, като бях малък, сега не знам тази история хубаво ли да разказвам или не, сета, то няма и кой знае колко хора да слушат, но като бях малък, не обичах много да цъкам футбол. Но цъках футбол.
И не бях от най-добрите, защото и не обичах много. Всички играеха футбол и аз исках да играя, аз исках да се докажа. Много често играех защита, което също е много важна роля. И то, всеки, който е цъкал футбол, знае, че ако цъкаш махалата с по-малките, ще си напред. Ако отиш в училището, където играят по-големите, няма шанс да си напред, ще си назад. Нали? Да. Или направо ще заточат на вратата. Аз понякога предпочитах да не играя, ако ще ме слагат назад или ще ме слагат на вратата, честно казано. Особено вратата и някой голям да дойде. Те тероризираха децата, брат. Ти вардиш, той ще бие, той мога да убие стопката. Ти с какви хора си играл, при мен не беше така. Копели, ние сме играли деца с някакви мъже на по 30, нали, алкохолици, дето идват да думкат яко. Така нататък. Tough life, брато. Сега в Стокхолм мога да вкарат затвора. Затова. Как че де? Мисълта ми е, дори да играя с връстниците си сега. Говорим, че играя с връстниците си. Аз не играя с тия големи и малки. Ще играя назад. Обаче аз видях, че тия, дето играят напред, брато, не са много по-добри, по принцип. Просто по някакъв начин са доказали. Много от тях тренират в отбор. Нали, футбол, пък в училище нормално да са по-добри от другите. В повече случаи не са по-добри от другите, защото вие сте и деца, двигателните апарати не са толкова развити, но в повече случаи са по някакъв начин надъхани. Понякога са малко по-едрички и по-здравички. Бият се по-добре. Не са отличници в повече случаи никога. Понякога са, нали, топ перформери от семейства, отличници и така нататък. Отивам на село, брат. Виждам, че за да играеш напред, не се изисква много умения. Нали? Аз понякога играех и с други, които тренират и такова, то няма как. Отивам на село и викам, окей, брат, let's try. Дай да опитаме тази теория. Директно им казвам, аз формирам отбора и играя напред. И отивам с още едно момче, той тренираше в отбор. Той може да играе наистина. Аз също цъках. Казвам се Христо и ритам с левия крак. В рамките на деня ме викаха Стоичков, братле. Щото левачката, брат. Разбира се ли? Другото нещо. Стана конфликт, веднага скочих на бой. Беше ме страх в училище. В смисъл такъв, веднага... Просто реши да се правиш на уверен в този ден. Така. Просто бях уверен, че мога да играя и ако нещо стане, не ме интересува. Се следват правилата, разбира. Копеле в рамките на деня. Стоичков, а? Бях Стоичков и играх само напред и ме слушаха. Там кварталния лидер, нали, единия му се доказах. Беше ме много страх, брат. Лут ли си? И изведнъж на едното място, нали, игра назад, на другото. Толкова е просто. И, може би съм бил малко по-наблюдателен или просто съм го усетил, не знам. Сега като окам, сигурно е тъпо, ама това е доказателство, че просто трябва да си повярваш. Аз не си навкарвал голове. Аз правих пасове на тоя пич. Ние двамата играехме в екип и ги биехме всичките на футбол, разбираш ли? Просто си повярвах. И аз наистина бях левачката, на дуспички ги биех, не като да не вкарвах, брат, да се спъвах, разбираш ли? Но на едното място вече ти имаш една репутация, на другото друга. Така че тая тъпа детска история, която има много-много слоеве в нея, със сигурност, е абсолютното за мен доказателство, че това е работи. За мен лично. А пък да не говорим за Арнолд и така нататък, нали, че fucking shit. Това е страхотна история. Не знам, що не си ми я разказвал преди. Аз се бях забравял. Наистина много яко. Но трябва и... Аз и като човек, който като дете не е вярвал толкова в себе си, не съм имал голяма увереност в почти нищо, което правя. Те първа се уча последните една-две години, първо осъзнавайки, че ми липсва увереност. И от то го осъзнавам оттам, че много хора ми казват, ти си много талантлив, ти си еди какъв си, много си добър, защо не си уверен? И аз почвам да се питам, аз наистина защо не съм уверен? И почнах и аз да го фейквам, да бъде фалшиво в началото, в някакви ситуации. Докато наистина, сега не мога да сета за конкретна ситуация, но се хващам вече
в някакви моменти, в които не съм бил уверен, в момента съм уверен. Дори не знам как съм стигнал до там. Не знам дали от подготовката или от това, че съм си казал, трябва да бъда уверен. Обаче ставам по-уверен в себе си. Което е яко и означава, че пък винаги може да се промениш. Както ти като дете, така и някой по-възрастен човек може да си каже, е сега ще покажа, че имам топки, ще покажа, че аз съм човек на място, имам характер, имам увереност и ще видите на какво съм способен. Може това да му е нещо, което да му донесе най-големия успех. Да, абсолютно. Но пък трябва да има някаква граница, някакъв баланс, защото познаваме много уверени хора, които нямат нищо зад гърба си. Има тази увереност без покритие. 100% е така, братле. Значи, ние не говорим тук, че трябва да сме фалшификатори, фалшиви хора само с поведение и без пълнеж. Арнолд е бил уверен, но той е тренирал повече от всички останали. Бил е фанатичен в работния си процес. И това без него, рано или късно, ще се прояви, че ти си... Коя е точната дума, бе? Просто си клоун. Това е. Ти си фасада. Нищо повече. Но това, което ти каза, брат, е... Ти не си фейкнал, брат. Това е кураж. Нали? Да те е страх, но да го направиш и да се покажеш, е кураж, братле. Ти имаш кураж, защото в момента, в който го правиш, в момента, в който вдигнеш ръка и кажеш, аз искам да кажа, искам аз да изляза и да кажа на всички хора тук това нещо. Искам да им покажа, искам да ги заведа някъде, искам да им разкажа нещо. На теб ти предпуска сърцето, братле, на копеле отвътре. Ти излизаш, примерно както ти излизаш на сцената и за пръв път събрал си 120 човека в клуба, изпял си им песни, които те са слушали. Изпял си им песни, които обичат и знаят текста вече на изуст. Което между другото трябва да ти дава зверска увереност. Но им пееш някаква чисто нова песен, която не са чули и тя няма нищо общо с твоите песни до сега. Е, ти, братле, си абсолютно гол в този момент. Ти си гол, все едно. Това не е фейкване, брат. Това е зверски кураж. И хората, които са склонни да покажат кураж и да излязат, да направят нещо, са хората, които накрая ще получат овациите на публиката. Може и да получат увикването на публиката обаче. Може да получат смесени сигнали от публиката. Може това да се случи 5 пъти да са смесени. Но накрая единственият вариант да получиш овациите е като излезеш. И ти в накрая деня не го правиш всъщност, като мине време, не го правиш за да получиш само ти овациите. А знаеш, че тия хора, за да дадат овации, те са се напълнили душите им с щастие, нали? И ти всъщност си им го дал. Ако стоиш отзад и даже не пляскаш, нищо няма да стане. И хората, дето ми пишат на мен някакви неща от типа на юзър 45678 ми пише, че е кринжно, защото ползвам чуждици. Примерно. Да, той юзър, какво е направил той? Кой е той, бе, брат? А ние се записваме и си го пускаме в интернет, братле. И всички са свободни да ни хранят. И хората, които хранят, те не правят нищо, защото ги е страх, че някой ще ги нахрани така, както те хранят другите. Толкова е просто, брат. Аз понякога също хейтя, признавам си, понякога критикувам, но не пиша на хората в интернет. Анонимно. Да. Много хора са ми дали градивна критика с имената си. Аз съм им задал въпрос в обращение и са ми помогнали да се подобря. Но в общия случай, ако трябва днес да кажа, мисля, че е по-добре да не слушаш никой. Или много внимателно да си подбираш кого слушаш, по-добре питай твои хора близки, защото най-качествените неща, които съм получил като коментар, преди да ги видя като коментар, мои близки хора са ми ги казали същите, след като съм ги помолил да ми ги кажат откровено. Аз смятам, че трябва да слушаш успешни хора в сферата, в която ти искаш да успееш. Това е много добро. Знаеш кой ми каза? Боро, брат. Боро е номер едно. Боро първи, не знам какво беше, преди една-две години имах някакъв много голям хейтърски коментар, е такъв ми беше написал човека под поста. Да, излял се всичко, брат. Бях пуснал някаква нова песен, бях супер хайпнат и той ме беше толкова насолил.
супер много. Бях си го пуснал на стори, някакси е достигнал до Боро. И той ми се включи и ми прати 3 гласови съобщения по една минута на дъхващи, брат. Респект. Аз не го познавах тогава. Да. И каза, братле, да знаеш, че успешните хора, това вика, знае го, не си спомням точните му думи, но нещо от сорта на успешните хора никога няма да те критикуват по този начин. Да. Слушай само успешните хора. Успешните хора ще ти кажат браво, ти бачкаш, ти се опитваш да бъдеш най-добрата версия на себе си, ти искаш да се развиваш, а не седиш вкъщи да пишеш тъпи коментарчета с анонимни имена, брат. Да, да. Успешните хора ще кажат браво, продължавай. Да, това не е най-доброто, на което си способен, но можеш и по-добре. Точно така, Барто. Трябва да си склонен. Не, той също ми каза, не взимай съвет от някой, от когото не би поискал съвет. О, екзактли. Е, това е много силно, брат. Страхотно. Как ти ще ми дадеш съвет, който нито разбира от музика, нито от текстописане, нито от битмейкинг, нито от нищо, брат. Ще седнеш, ще ми разправяш колко не бил добър текста, колко не била добра музиката. Сега не си спомням конкретно кое не беше добре. Да. Не го слушай, брат. Знаеш ли, не са, един ми написа, нали, беше чудица, ако може, с прописна грешка, не знам дали нарочно или не. Брат, чао. Добре, мерси. Да, да. Ще се радвам да те няма тук, разбираш ли? Животът ми е по-хубав без теб. В крайна сметка, обаче, ти си слушал епизода. Сещаш ли се, брат? Мерси за енгейджмента. Изкарал си ми 3 стотинки даже. Да, да. Whatever, братле. Няма как, няма как. Въпросът е, че много стана такъв в света, бе. Всички сме публични личности. То е, социал медия вече не е за приятелите. Ако някой си мисли, че социал медия да скачва снимки от почивката на Синеморец или на Малдивите, първото е по-скъпо. Има хора, които още си го ползват. Да, няма лошо, няма лошо, супер е, но in general вече нещата се попромениха и всички сме публични личности. Което значи, че хейта е навсякъде. Хейта е навсякъде. Преди трябваше да отидеш в кръчмата с някой да се скараш или нещо, не знам какво да стане. Или съседът ти, или на улицата, но много по-рядко ще получиш критика от някой. Сега всеки брат си изказва мнението навсякъде. И хората, то си действа мен. То си отнема време да изградиш малко по-дебела кожа, че да не слушаш всеки. И затова тия хора, за които говорихме, тип Арнолд Шварценегер, тип Ръс, тип Алекс Хормоза или който де, а нали са хора, които са свикнали да го поемат това или не да го поемат, а да го шитват настрани и да не го слушат и да си продължават. Не, аз винаги съм се чудил все пак как да разбереш дали не си дъното, нали? Дали не си толкова зле, че да няма надежда за теб. Примерно да си, не искам да казвам имена, но има хора, които отиват в реалити формати за музика и ги усмиват, защото то няма какво да стане, брат. Но мисля, че тогава ти просто си имаш някакви, нали, проблеми, които няма. Липсват ти здрав разум и много неща, които въобще ти не се усещаш, че може да си зле, нали? То са други феномени там. Така че това е епизода. Надявам се, бе, да е имало смисъл за някой. Ние тук хубаво си говорим с тебе. Сега ни е добре, тук двамата. Подсилихме си двамата един на друг малко. Самочувствието. Да. Дано сме подсилили и на някой друг. Какъв е извода от този епизод, който трябва да кажеш? Как би го кръстил? Ами, всичко е в главата ти. Всичко е в главата ти. Да. Това ще се казва епизода. Как се чувстваш ти след 50 епизода? Това е разликата от първи епизод и сега от 50-я. Как би го описал с някои изречения като за край? Благодаря, че реши да нарушиш the awkward silence. Неловкото мълчание. На мен не ми е било неловко. И на мен беше много добре. Но просто защото се записваме на подкаст. Камерата спря да записва, бе. Що така? Що така, бе? Я чая да видим. Окей, беше просто малко попрегрява, защото снимаше на 4К дълго време. Но 50 епизода
На мен ми отне немалко време да запиша 50 епизода. Скоро слушах 2 години и половина някъде. Скоро слушах един друг подкастър. Кари, която беше тук на гости, тя има подкаст. Тя също направи 50 епизода за 3 години. И вика, нали, че са много малко епизоди за 3 години. Някой подкастър ги правят за няколко месеца. Няма значение. Тя самата каза, че нали, човек си има своя темпо. Особено като спринтьор, много добре знае за темпото. Но преди 50 епизода, брат, първо, че времето мина е така. А ако някой се чуди дали да почне, му казва да почвам. Аз съм апгрейднал много себе си с тия 50 епизода. И се чувствам страхотно. Нямам търпение да запиша следващите 50 и да видя с кого ще бъдат те. Поканил съм хора. Чувствам се добре. Чувствам се, че съм развил доста умения в себе си. Със сигурност се научих да слушам по-добре хората, защото преди не можех. Разбрах, че нали, и фокуса си губи и така нататък. Но вече някои слаби качества мои, които си ги осъзна. Да, слаби страни си ги развих и силни, които мислех, че ги имам, ги развих още повече. В смисъл такъв, че 50 епизода подкаст съм качил и при това съм качил, не знам, 70-80 други клипчета в YouTube. И аз винаги съм искал да го правя това нещо. Винаги съм го искал и много често съм получавал подкрепа. От типа на Христо, ти имаш дар слово, ти натурално си център на внимание, ти си харизматичен, ти си такъв. От друга страна, напоследък осъзнах, че първо, че може да имам дар слово, но не винаги се изразявам добре. Не винаги дикцията ми е добре. Не бях подготвен за тия неща. Но вече си направих... Вече знам кое ми куца. Променил съм го към по-добро и знам, че от тук нататък ще става още по-добро. И тоя пич, дето си мисли се, че има дар слово и всичко. Аз го имах, брат. Но знаеш ли, 2016-та някъде си пуснах първия лайв в Инстаграм. Тогава имах 300 фолуера. И направо се насрах. Направо се насрах. Въпреки, че имах дар слово, че още от четвърти клас забавлявам всичките си съученици и някакви такива тъпоти и съм уверен в себе си. Всъщност виждаш, че губиш тази увереност и виждаш, че е трудно. Обаче всичкото показване и правене и правене и правене просто ме направи по-добър, братле. Това е. Яко. Да. И съм достатъчно добър да знам, че съм просто една прашинка и съм в сферата на публично говорене, говорене пред камера, водене на разговор, водене на интервю, задържане на интерес, извличане на информация и така нататък съм се развил, но знам, че съм още просто на прашинка разстояние от това, което... А не прашинка разстояние, просто на милимундата, просто... Ти като учиш някакви неща с практика, стигаш до едно ниво, в което си мислиш, че си много добър и после стигаш до нивото, в което си мислиш, виждаш, че колко много имаш да учиш. Колко много не знаеш. И сега знам и това. Но имам вече и опита, и всичко. И съм уверен. Но искам да призная, че допуснах по едно време да ми влияе много критиката на хората. Нали, това, което малко от по-рано. От YouTube коментарите. От YouTube коментари, от това оня подмятания, някакви хора да ми се включват, дето дори нито ги искам да ме слушат, нито са ми важни, нито, как да кажа, бе, някакви хора. И то пак е важно, защото ако нагласата ти е, аз съм добър, но мога да се уча още, първо ще се справиш до някаква степен добре, ти никога няма си доволен от себе си, но хората ще са доволни. И второ, ще се надградиш с опита и с това, че си склонен да получиш важния фидбек от важните хора, нали да не се повтарям. Обаче, ако нагласата ти е той Иван Калинков Петков, примерно, дето каза, че водещия е зле, всъщност е прав и аз сега в момента в този разговор аз съм зле. Нали? И това понякога ми повлияваше доста. Аз не си го признавах, но ми повлияваше доста и примерно 12 часа и аз вечерта и аз с много добре подхождам в 12 да прочета някой коментар. Ами това са тригерите, за които аз ти говорих, които трябва ти да избягваш. Да. Да четеш коментари в 12 вечерта. Вече мога да го прочета и да не ми повлияе толкова. Или да не ми повлияе толкова, или не винаги.
Но, но пък е хубаво да си признаеш, че ти влияеш, защото веднъж е така, прочетох, нали, си говорим с Джини, тя е брат. Очевидно ти повлия този коментар. Mm. Е, нормално е, брат, и на мен са ми повлияли коментари. Но няма как. В един момент се научаваш да не ти влияят. Да, и пак казвам, има, но ти го кажа много добре, от кого трябва да слушаш, от кого не. Та, това беше 50 епизода и нямам търпение да стигнем до 100, брат. Просто не мога да си представя какво ще стане аз. И знаеш какво? Ти се фокусираш на тия, ми забравяш другите, брат. Ти знаеш какви хора ми се включват и ми пишат, някакво CEO на мега компанията ми се включва и ми пише. Ева лабе, брат, много як епизод. И ти си такъв, чакай малко, брат. Той човек знае, че съществувам вече. Разбираш ли? Той до вчера не знаеш. Сега вече му харесва. И много други хора, интелигентни, умни. По принцип, тия интелигентни, умни, заети, работещи хора, активни, те нямат време и да пишат, братле. И общо взето много хора, които харесват нещата, които правиш, те са най-тихите. И не казват. Но в един момент казват. И имам и много други хора, които често ми пишат и често коментират позитивни неща. Аз тях ги забравям. Защото някои приема са ми близки приятели. Имам приятели, ето постоянно. Ти колко си ми коментирал в началото, няма да говорим, нали? Други хора. Тях ги забравям, брат. Или... И се фокусираш на тъпите неща. Абсурдно. Всичко е в главата ти и всичко не просто е там, ами ти също го вкарваш. Трябва внимаваш какво вкарваш. Защото накрая, брат, се депресираш и стресираш. Така. Супер съм след 50 епизода, брат. Кажи за новата песен. Този епизод ще излезе след повече от седмица. Може би две. В средата на юли ще пусна нова песен, казва се Слънце. И е нещо, с което ще покажа малко топки и характер. Нещо много различно от това, което съм правил до сега. Страшна енергия съм вложил в тая песен. Изпях я за пръв път на живо на последното ми участие, ти беше. И хората искаха да я чуят пак на бис. Не ми се беше случвало. Винаги искат последната, която съм пуснал преди това, преди участието. В този конкретен случай беше Слънце, Слънце, искаме Слънце. Да. Аз гледам на стори. Малко е рисково, защото е по-различна. Не е толкова широко достъпна, като звучене не е комерциална. Но пък... Истина показва истинската ми същност. Вълнуваш се. Та, вълнувам се. Сега другата седмица ще снимаме клип. Няма да те питам. С нов екип. Готино ще стане, надявам се. Така че гледайте средата на юли. Аз бях Роби. Благодаря ти, че бях твой сложи гост. Сложи финала. И аз ти благодаря. Робка. Благодаря на всеки, който е слушал. Очаквайте новата песен на Робката. Ако... Някой от слушателите и зрителите не се е интродюснал към творчеството на Роби. Много силно препоръчвам да го направи. Има какво да се чуе. И е много вероятно да сте чували негова песен вече или бит, който той е правил по радиото. Mm. Така че, скъпи приятели, уважаеми съотечественици, благодаря ви, че слушахте и бяхте с нас. Надяваме се този подкаст да ви е помогнал да сложите нещо хубаво в главите си и това, което го имате вече там, да го раздадете и да го разгърнете. Обичайте себе си, вярвайте в себе си. Това са едни от най-клиширените неща, които се ви въртят в интернет. И аз понякога се шегувам с тях, но са едни от най-важните неща, които според мен можем да правим. И покажете, ако ви харесва този подкаст, може да напишете гаден коментар, може да напишете хубав, може да споделите епизода, ако си стигнал до края и си в Apple Podcast или имаш iPhone, дай едно коментарче там, за да може да стигнем и ние нивата на Слави Клашара в класацията и да разберат хората, че в България има такива готини подкасти. И в Spotify също. А имам Patreon, който спрях да промотирам, но той е активен и има хора, които са събскрайбнали. В Patreon може да дарите по 4 евро на месец за подкаста, безвъзмездно. И така има и други варианти. Желая на всички да имат хубаво лято и да слушат
още епизоди ще дойдат скоро. Минимум още 50. Минимум. Робка, благодаря ти, че отпразнувахме с теб с този разговор и бутилка минерална вода. На здраве. И че беше тук и споделихме тези мигове заедно и забавихме малко темпото в деня си, защото и двамата сме на парата. Така е. И аз ти благодаря. Феноменално. Много хубаво стана. 1 час.